Приберем да ги дадем на баба. Аз там на баба си да бяга. Нека да ни Джем? Не. Колко ти няма? Аз не знам. Просто ти идва. Не щяхме да скачим на първи. Ей, с чорапи ли? Да. Знаеш колко ти е? Иван, там да се... Дай да ги прибери. Ама, не стига там. Дай тук да изпи. Ай, ще. Да, бабо, къде си? Бабо! Ей, тук ще ги оставя малкия да си играе. На колко е той? Година и 8 месеца. Не, на 3 малко по-малък от нашия. Не, на 2 той е. 2-3 месеца. Веднага. Айде вкъщи. Лопатката ми къде ще? Той може би ги взима тук. Сега не се играе. Опа! Сега не ми се работи сега. Лопатката ми трябва, ама. Там има